Старата схема, дето още бе те нема. Ето го припеват тъп и сърдит. Трябвало да има припев, за да стане хит. Да, ама певица така И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Чочо БГ и тук до мене, кажи си името е. MultiGPX, точно така. И както виждате, днеска играем CSGO. Ма няма да играем CSGO, ние ще отваряме кутийки. Сега ще ви кажа колко пари съм продала артикули тук. Панчо, Руслан, айде, да. Чакай малко, бе. 15 евро имам. Чува са какво да отворя, имам от изобилие айтеми. Ей, това не люби. Ей, това много го обичам. Мисля да го гивалейдна. Да, чулто се. Как ще му те? Виж го какво яко е, красавицата ми Диана. Искам да ми купат и това гали. Аре, бе! Колко искам 20 минути, да. Чудя се каква кутия първо да отворя. Почвай! Ари, първо ще отворим Shadow Case. Един брой. Айде! Упълномощаване! Айде! Айде, че съм на дъха, Ари! Благодаря. Чакай! 3, 2, Чакай малко. 1. Искам да ми се падне шагар-дагър или потвърдено убийство. Давай, 3, 2, 1. О, сега нож. Куба! Кубалото ми е отразик. Виж го, моля ти са. Какво са папа? Не са поле, бе, слуги. Дори не е фактори, Джо. Не ме интересува. Какво да отворим? Ловджийския, че ми е любимия. Давай, айде, бе. Ще купувам по малко кутийки, защото имам малко парички. Едва ли ще стигнат. Айде сега. Аме едно. Не. Хънсман! Давай! Вулкан или Хънсман? Аре, Габен! Please, Гейбън, please! Please! Ками! Пата ми са галю, Ками! Ооо, какво е грозно! Майко, какво е грозно! Ма, много яко е, какво е грозно! Как ще е яко е? Виж го е! Какво е това? Отваряй Феникс! Минимал. Ари, отваряме Феникс, то не спира да мръка като кученци. Ей, сега ми са моля, отвори Феникс. После брейкаут. Ари, брейкаут. Ари, искам Азимов. Азимов! Давай! Аре, Гейбан! Предаваш ма! Имам 2 Max 7, на ко да ги правя? Ще ги продам. Искам да видя, купиха ли ми Галил Кречтал. Аре, отваряй брейкаута и не се отворил брейкаут и Фалшан. Забравих да отварям Фалшан, да. Яне ще ма шипи от бой. Ако разбере. Аре, упълномощаване. Давай, брейкаут, слушай, че ще бъде. Аре! Давай! Please, Гейбан, please! Моля се, the Falshan Knife, бе! Butterfly! Искам Butterfly! Искам Butterfly! Майко, братко, вижте! Чо? Ей, брат, сам дет не пуснах фейскам. Минимално износен. Сам дет не пуснах фейскам. Брат, какво да правя, то... Някакъв... Ари, отварям Фалшан, ако ми са пак... Давай, Джек! Хайпер Бист или фронтсайд мисти? Давай! Пътя фронтсайд мисти, Аквамарин Ревенч. Айде, Габен! Please, Гейбън! Не! Гейбън! Fuck you, Гейбън! Баси, яка! Брат! Да си сгоса баба с ден! Отвори брейкаут, паднах с най-баскет от него. Да, ще отворим брекаут. Нали, защото ще да се падне как Сайрекс. Ето, сега да кажа, че нямам брекаут, знаеш как се стреснах. Пълномощаване. Майко, то Сайрекс, ако... Ако те беше падал, такъв ким направо, брат.
Давай. Чакай! Имам голд нова едно така да смети колко... Така, не ме интересува. Отварям, искам. Да, плей. Искам пеперутка. Лабиринт! Не! Ама фактори, не, минимално износене. Не, филм тестите. Не, знам, че е минимално износене. Тества, поле. Брат, остави без пари. Чото, имаш само една. И сяк се падне нос. Чакай, искам орджийския. Давай. Моля те, Гейбън. Моля те, искам любимия ми нож. Моля ти се, Гейбън. Много те моля. Давай. Обичам те, Гейбън. Давай. Обичам те. Давай. Моля ти се. Махни, бе! Моля се, бе! Моля те, иска калашник вулкан. Давай. Моля те! Вулкан! Вулкан ти! Factory New. Какъв Factory New е? Той сигурно е field tested. Гледаш ли? Да. Минимал Моля уера. се, купиха ли ми айтема, бе? Не са. Аре, ще изчакаме сега да купят айде. Айде, спирам. Така, тук сме. Още Купиха ми го. Много се радвам, че ми го купиха. Breakout, давай, breakout, само ще Сигурен ли си? Аз Да. искам Shadow Case. Не бе, ще падне. Добре, аре, давай. Shadow Case. Щом искаш син кейс, давай. Няма, това е- аре, щом викаш, че е син кейс, аре, махаме го той грозно нещо. Това е бахти ужаса, че. Чай, Бах. кажи, ловджия ще отворя. Стига с много бе! Майната ти нямам брек. Имам брек. Breakout или Феникс? Абе, това е момчийски, бе! Аре, го да отворя. Breakout или Аре, фалшан. Аре, давай, от най-тъпе кейс да отворим. Давай. Айде, аз вярвам в теб, габено. Вярвам в теб. Давай, отваряй. Давай, нос. Чакай, Мулиса. Дори ме. Гейван. Габено. Дори ме. Да отварям ли? Да. Три. Амено. Моля те. Гейван. Дори ме. Казах ти да не отваряш това, Казах ти да не го отваряш. Ама съжалявам, че не те послушах. Ка- Кой искаш да отворя? Феникс или Breakout? Breakout! Мая дома на този Breakout! Нямаш ги. Нямам пари! Отидоха на вятъра! Майната. Ама правят Breakout и Феникс на някакви кейсове. Не видя ли някакво? Може да се падне емка сайрек. Можеше! Може. Хора, както видите, това е курцерата ми. Мисля да я giveaway-на. Не ме продая. Не знам дали я продаваш. Колко струва? Само виж колко струва. Ами 5 евро е. Вау, найс, като струва. Ами са тикет, че може да струва повече. Тикет. Чай, че малко съм още дерева. Чо, давай, продавай другите скинове да изкараме 2 евро. Брат, това много ма нерви, виж го. Добре. Благодаря, че гледахте. Аз бях сад на тя чочи, беге. А тук да бере беше 2 GPA.